Това е все едно място на духове, царството на духовете се е превърнало това летен театър. Духовете на рок-н-рол са тук останали. Започнах като всички в някакво мазе. След сокове, компоти, буркани с мезе. Там по-нататък има едно помещение, дето избираха плъхове. Повечето не обичаха рок-н-рол. Всички знаехме, че Митко е гениален в това отношение. Дори си спомняме, днес седяхме в Кирил Марешко и Кирил Марешко каза, ти си като Кафка. Имаше случаи, в които мацките буквално ни нападаха по сцената, след сцена. Беше си като се чувстваме някакви такива патите. На нас не трябваше да забиваме мацки. Мацките идваха сами при нас. Не знам, дали спомняте, но имахме и богохулни текста буквално. Специално аз имам такива, да прощава Господ. Този Живков падна, ми е свързан с няколко голи човека от групата. Приближахме се просто. Да, да, да. Тогава аз осъзнах, нали, какво ми казват. И даже много не повярвах. Нали. Спомням си по митингите, че беше страхотна еуфория. Ние пеехме на огромни сцени, хората ни се радваха, хората стояха по площадите и никой не щеше да се тръгне по цели нощи. Ние вярвахме, че вече ето новия живот, свободата идва. Основният проблем на българското общество през 90-те години беше, че се даде една не само материална, но и духовна мощ в ръцете на едни хора, които не са дорасли и които нямат нужния капацитет. Леле, како ти е мръзнатиха, на опасно е малата даста. Хубаво беше. Беше много хубаво.